Shut up! Salim, kill it! Kill it! Благодаря на всички, които присъстват в тази зала. Това е една обновена зала в комплекс Дружба, зала специална за тайкондо, която е една от малките в България. Искам да благодаря на гостите за тази покана и че на областния, че ни събрават различни стилове по тайкондо на едно място, за да бъдем заедно, както тайкондото е един юмрук, така и всички трябва да бъдем заедно. И се радвам, че толкова хора, това е една малка част от трениращите тези видове по тайкондо, разновидности по тайкондо. Първо съм много щастлив, че всички сме тук заедно. Благодаря на децата, на треньорите, на родителите. Инициативата е прекрасна и за най-голяма моя радост всички откликнаха безрезервно. Щастлив съм, че ние сме първи в Пернишка област. Искам да кажа, че патронажа има и една друга инициатива, която се казва Една детска сълза, една молитва. Тя е национална. И от два дни, доколкото имам информация, под патронажа на вице-президент Маргарита Попова. Така че амбицията ни е за до година да стане в национален аспект. Но тя започва при нас, от Пернишка област.
Чумучерги, Нерючаги, едно, две, хоп, Нерючаги, давай, едно, две, Нерючаги, пак едно, две, пак Нерючаги, едно, две, Нерючаги, едно, две, Нерючаги. Давай, давай, вкарвай малко! Давай!
благодаря ви, че взехте участие в днешното мероприятие. От името на Централен полицейски тейквондо клуб, благодаря на родителите, че си давате децата в нашите зали и в залите на другите партньорски клубове да тренират, защото здравето е, спорта е здраве и ще помогне нашите деца да бъдат по-достойни граждани на България. Благодаря още веднъж на домакините, перфектни условия, много хубава зала, за първи път съм тук, така че просто съм удивен. Надявам се в България повече такива зали да има и повече такива сериозни треньори като Иво Иванов. Благодаря. Не само от мое име, и от името на моя отбор Спортен клуб Леон. Радвам се, че бяхме тук днеска и направихме един празник за децата, позабавлявахме се. Надявам се да има още такива сборни тренировки, инициативи. И това е. Благодаря на всички. И аз да ви благодаря на всички за този празник, който се направи на децата и от родителите, и от треньорите. И приятна събота и неделя на всички.